Здравейте хора, днес моят приятел ще се спусне от там е, тук ще дрифне пред мен. И така, 3, 2, 1, старт! Добре ли си, бе? Да. Стани, ще отцапаш газа. Да, съм бял. Я хора да го видим. Много си бял. В кавички. Давай пак. Пак гледай. Айде, ама не да падаш този път. Давай, гледам. Да падам или да падам? Ако искаш, ама внимай. Аз не така карам на... Знаеш ко? Отивай нагоре. Хора, ето зумвам го, ако не го... Ето зумвам, хора. Виж какъв съм яд! И пак падна табака. Този път наистина паднах, много ми заболя газа. Я. Този път наистина паднах. Газа ми заболя. Дай сега ти да го... И хора, спряхме малко пак. Защото го звънаха. Да, ето. Спускай се, Игор ще бая време. Това втора част ли е, бе? Сега хора чакам тия сакати да минат. Аз кака и пред... Това държи ти чуш... Не. Айде, спускай се, Стаско! Ора, моята тънетка и тая. Не знам. Сега аз докато говоря, той отиде до половината. Що да не? Ей, там е. Какъв съм. Оха, бе, къде отиде? Ела вече. Ей, дрифта не стана много. Не ли? Я виждам. Не. Ми хора. Или Аяс, или Станислав. Напишете просто Аяс или... Айде, такова и точно. Един път, но... Еми хора, това беше от нас. Абонирайте се за канала ни. Аз мен е чао и до нови срещи. Утре ще качим втора или трета част май беше. И утре пак с Жели Бонева утре, така че айде чао. Може би. И до нови срещи. Чао!